И здравей. И какво става? Днес играме на стандоф. И очаквания ни разкъртат. И това е. Абе, кога похаха, бе? Сега. Ой! О! Това го не видях. Това е тази бабичка. Бати, къде се окачи? Изгърбиха копка моста толкова била. Бати, как се опни. Маля, то му капна в главата. Направо. Самоубил. Бати, това не е ли от нашите, аз не знам кое е от нашите. Абе, защото от нашите е такъв. Баце, ти направо ни шепа. Да, бе. Трима ми излезнаха. Давай за Уе, къп, отворя шопа, бе. Баце! Много да излезе, пък ще излезе от десно, не да си сярам. Я си го. Баце, гледай. Айде, ще легаш. Мани. Мана. Той за те. Ритмак отгоре го изнес. Абе, и отгоре имам место. Алекс, идем отгоре. Майко, всички са отгоре. Баце, возен ги зади гърба. Тангна. Bombastic side eye. Criminal of Охо! Майко! Мали ще направи. Мали, не ме не забелязват. Е, водът ми. Охо, 3 кила! 3 кила! 6! И мъжете пак. Мен не мен кефи. Ой! Майко, и двамата. Това ми разпори главата. Открадна ми кил, ей, открадна ми кил. Абе, що ми бъгва такава, да? А, да, много вече. Пичко умира. Хора, между другото, тая игра е за загревка, по ще играме. Да, къде направо ни поред. А, не, 40 на 42, бе, не сме толкова зле. Ой! Абе, що се ми крадете киловете, бе? Ауа, нали знаеш? Давай, бе! 2 кило! Глей! Баце! Не. Къде Си можеш да излезам там, къде си? Знам. Е, пък на 2, нямаш хора. О. Водиме ги, бате, че ги глъхна. Мале, я на форма на са. Яна! Бас само убей през стълбите. Баце, двама ме стрелят. Ето, умирай. Нема какво да чукне! Това е кой е двамата? Е, водиме ги. Но ясно. Давайте, всички сме. Майко! Баце! Майкът! Той му излезе през вратата. Е, по-тихо само. Еми. Много има някой шум. Взе кило. Ех, тази бабичка е. Е, има двама от лево и двама от десно. 2 кила, баце. Майко, къви сме. Напъл, е. 2 кила. Айде, първо. Кой ме убил е... То кемпи... Ела, да. Я не знам откъде ще дойдат. Дева, мама! Леко, я по-полек. Си, бързо! Ой! Силно ти ли се криеше тук доле? Не. Тук те има някакъв. Да. Окей. Малко. Майко! Мами. Ти те презанем да ти покажа. Как ме виде, бе? Абе, тук моля се криеш. Майко. Де? Е, на ръжките! Третни килове. Уби го през това.
На малко. 22 на 22! 22 на 22! А, виж ми точките. Равни точки. Имам по-малко умиране, Яна. Яна, имам си едно по-малко умиране и заради това. Не, Яна, Алекс, това отмъдва. Добре. 2 на 2. Аз си му къртиме да ги. Много ясно. Бъжи, еле. Въж Абе, Яна, ще си отново ще отбора, бе. От кой отбор, да? Ема ти от кой си? От на Алекс? Абе, така да бехте казали, бе. Дайте левка ме, бе! Не, бе, аз съм от на Алекс. Си ми от твоя. Мама ти не е башешо. Опи без това моста има вкусна крем здрава. Алекс, погледни пистолета, погледни. Смай, заедно. Много спомен. Кое пистолет, че това е моето. Това Това е е нормално. Не, нормално. буквално е дефолткото. Не е дефолтката, но. Нашето е дефолт. Не, и твоето не е. Не е това. И е така ми имам 20 патрона, 116 общо. Бе, то къде влезна, бе? Я не знам къде се намирам. Като ви казвам, че не знам къде се намирам. Абе, то къде влезна, бе? На майки си. Я не го, бе. Кой го уби тук, бе? Бац! Абе, Оле, празен! Не! Празен е! бе, то... Няма нищо. Казвам се, отим да се бием. Отим се бием с... Добре. Целим го! Целим го! Яна, буквално го ръшкам. Wait a minute. Who are you? Айде, путко, ай! Ой, то я ми всичките! Да кажем, че може да го хитна. То направи се Ау! Майко, колко сте зле. Яна, ако искаш да вземем бомбата, Яна, не бомбата. Тана. Че я заиграм още. Кой е това, бе? Оф, а я да си стоплим пръстите, пипнах на монстър и... Пръстите Яна, с бомбата си. Кой фрега бомби се? А, тук помням. Тук да значи има. Абе, тук е таблата, бе. Таблата. Прибери ни я, Сима, прибери ни шаха. Тук какво прави, бе, смотеляко? Да, бе! Май, колко начин напал ги по рибата. Абе, той къде се окачи вашия? На Маки си опутката. Абе, като върху покрива? Питай го. Има начин. Гледай го, е! Да го тъпака. Аз покажи каската. Те от тук, Алекс. Не беше тук, беше точно Да, Алекс, той е писта, от бе. тук. От тук се качва. Аре, ние се качваме. Него май му полнаха главата от тук. Я скичи. Не мога сам, трябва двама. Много ще по-горе. Не, двама са, по двама. Трябва да скачиш. Приятел. Бомба, Яна. Това помня като вървалиш като камик. Ау. Мале големи. Абивка. Алекс, иди се качва. Абивка. Алекс, след мен, чули. Виж кой съм идва след мен. Чули? Алекс, виж ме кой съм. Не мога. Виж ме. Аз съм то най-добре в момента. Нищо, че не знам къде се намирам това. Алекс, Аз мисля, че Ние се сто крута кила. аз на останах с тебе. Идвай, аз останах с тебе. Ела след мен. Не, Майко, Идвай това след го мен да изпуснах ходим, това по-гадно. Добре. Но всъщност от тук е по-бързо. Бате, виж нашия хуй къде е. Ау! Бас му мамата. Чекай. То те сравни Пит. с това. Мастер 6. Баци, аз си подметах нощчето. Нашата те цъпна с един патон, не знам как. Да, хечот. Не знам как те хедшот, но те цепно с един път. Отлево, бе, смотеляк! Отлево, бе! Те цукнем за сега. Абе, той не ми гледа, бе! Бати кила, бе! Много пак е отгоре. Яна те моли да... Ти си спутанила, Яна. Бате, но и вашия тапана. Фо? То много Няма, ти спота, я човек! О, ти идваш отлево! Да, я седи и го гледам. Няма това клипче не струва, те ще ни бият.
Да. То вика. Айде, май. Ще го едитнем, ще изиграм още една игра, ще едитнем. Ни го следно вие печелите. Алекс, идвай се качваме горе. Не бе, по-ще изиграм още една игра, ама Алекс. докато не се озвемал един отбор. Ей, куци! Александър ще... Не съм аз, бе. Алекс, какъв какъв е този скин, бе? Айде, знам. Има като твоя, ама... Алекс, той... Ама той да не е наемката, Алекс. Малицата Като ти да бъда моята на и Бими 70 да имидж. Маля, Яна я видай просто как да изнесете бота, брат. Седи страя. Къбот, бе, той има Абе, 7 кила! Вие имате по един! Яко изчипам кила. Давай. Баче, стига страя. Ти направиха 10 бомби там. Хуй паде! Емо! Това са пари, бе! Слагайте ме! Виж ме. Браво, бе, Филипс! Браво, бе! Виж ме. Браво, Филипс! Браво, бе! Браво, бе! Алекс на едно е. Буквално е на... Нема съм го. Не дих изстрада тия. Погледни го към си. Алекс! Бам, си му го мислиш, бе! Браво, бе! Яна е изхвърляй, монстър. Без бомби, баце! Баце, ей! Аз трябвам по то от вашия отбор, он силно излизат. Долу мамата! Ти не знам какво направи. Силно това е фамилия, френда към. Кой ти каза? фрали още един път бомба и направи. Ама аз не ги бъркам, имаме пари за И го има бомби. на клип. Да, бе, но се. Ама събудих. От! Какво останава, добре? Какво останава? То ми изкръна место! То ми изкръна место! Не, това не е моето место. Това е моето место. Бац, Алекс, трябваше ми среднеш отзад и я не знаех, че има назад. Тия къде сте? Тия циганки къде са? То ми за място. Айде! Там къде бях аз. Право ще се... Бат, той! Кво? Аре, бе! Аре! Да, моето е бати. Бацайте ватани. Нави бомба. О, леле. Баце, а като хори. Да, това не мога да го кажа, защото кажем като умрел. О, да, бе. Или това ще ви взеш тогава. Не печели бомбата. Да. Самата. Абе, защо къде ми е якато, бе? Това мамата се срезаш с якато. Не ти умра. Тия път обмажи какво правя. Ама да кръв си. Събрахме се с капитана. Ето, Циганска. техния отбор седи и кемпи горе на едно. Браво! Браво! Ой! Питка ти материна. Айде. Баце, ето отгоре Кемпи, седи кемпи. Ей, напал, ще му сцепи. Как се качи горе? Има ли път или двама Има. трябва да се скочи? Не знам и двамата са имам. Ще играм по-мъжко. По-мъжко и сега пръга 10 000. Ох, Абе, леле. то с ножа ще прави така. Так. Толкова гледа плаши, бе. Абе, А я да толкова го. бре горе, бе. Нали бе? Опа. Баце, няма къде се качиш го. Има. Трябва да има начин. Нема начин. Айде! Не бе! Де мани го то монстър, бе. Какво ти кой? Само видях къмо се клати. Съм викал за кой ти вика. Ма иди ти, мусачи. Баце, къмо е толкова, бе, това Браво. беше отбор, бе. Глед слабако он седи и кемпи от един ъгъл. Идеш си му, брат, така е човек, че е явен. Уй. Че е много явен. Кой лайф на тима, бре? Ще лапнем тебе след. Само лайната ми мога лайфаш.
Знаеш защо уби? Защото стана по някакъв, убивам някакъв и отстрани някакъв бос ще ме му спами, отизгърбат. брат. Къде е бомбата, бе? Угазет. Бе. Дай, отивам. Кой ти каза, че е да? Но си му кемпи там у една постройка. Абе, той нашия какво прави, бе? Алекс, внимавай. Абе. Скачи. О, Майка ти пут! паце. Ей, ти е пишчето. Мютни се, но не безпокойте. Как? Значи, намериш си път. Намериш си местото. Някой да фърли още една бомба и направи на себе живи. Знам. Майко, то дали го открити, я направо ми. Он сега ще да от тук. Фу! Ни тия нищо не видяха. И е пълни бомба. Бъд, аз помогна с наша. Не, я видях! Я го стрелям, ама някакъв, дори не го видях това отстрани. Бех аз. Ти ставаше по мене, ти ли ме наби? Яле, откъде се качил, бе? Майко. Нещо си след това? Тук има втория етаж, бе. Пади. Айде, бе, намерете от бомбата. Мамицата ти деба, горе бех аз да ти си серам устата. Аре спри да чуваш, че гати цигани на тъп. Спокойно. Аз го правим само с забавляваща цел. Само не си повярвам. Абе, не бе, не е част от езика. В къв си Милбов. Сега то ще го изгръбат. А не. Ей, бате. Кой го фали това? Алекс, случайно да фърли бомба? Нямам пари за бомба. Си може да. Ако фърля флаш бенг, бегам назад. Прикривам се малко да зарядим. Нема я да. Не бе, бомбата това, бе! Защото бе, това Вие сте гати жените. Алекс, след мен. Ей, човек, имам един кил кила. Имам 4 кила, бе. Гуд ли си? Имам повече от тебе, нямам цел ти, моя бал. Естествено, че имаш. Алекс, ела след мен, моля те, ела. Ела. Алекс, ела. Винаги минавам от там, бате. Алекс, ела. Защо? Ела след мен. О, не, Не, ела. Знам, обаче аз знам те къде седят, ела. Знам! Ема аз бех, я бех там, ти фърли такова. Ох, Симо, тук ми нареса, тук не съм. Ела. Бате, бей. Ти мангали се реших от там. Не беше. Баце, това даже нямаше патрони! Значи Емо е тук някъде, Симо, внимай. Емо на беса! Кой ти каза? Чува се бомба и я направя, ако фърлиш бомба, ще чуваме на отнема екрана, дали се чува. Айде да ви идем. Сирано устата ние тук кемпиме там. Ха, за кой кемпит там, бе? Я не слушай бомбата. Я ти казах, че го чух в тебе по-рано. Ти можеш да погледнеш. Я гледам напред. Гледам си на път назаде. Баци, една малко съм те помрал мишо. Он това не знае къде се намира. Глей. Ево, я вземе се кротни малко. Глей го, бе. А вие към му дойте и аз си бех на нощ и гледам някакви двама. Аз не може да те гита. Баци, я докато извадим някой беше купил това скъпото. Я докато го извадим. Кой се опита да ми стреля, като че му сън. Абе, що съм бомбата? Защото финален рунд. Мали, ей, стегите Я се. дава на нея. Ой, кой? Мале деца, нека ми фрали. Алекс. Ми излаза. Ай! Баце, нека ми фрали бомбата. Аз? Баци, емо ми откърна кила! Хел! Ще ми не изле.
Наши разпорене, кой? Дай, Алекс, замкаме. Какво бе? Еми, това беше от нас. Ако ви е харесало, дайте лайк, абонирайте се за канала, ако искате такива видеа. И чао!